Момчета, бият гаджетата ми на двора! Когато си на 17, най-страшното, което може да ти се случи, е да се влюбиш. Имах царевица между тея двата зъба. Когато си самотен, можем даже да се запознаем. Аз съм Михаил, приятел ми. Търсиш приятели. Изчезни! Лимка, пъхание е влюбена в теб. Цялото Даско знае кога си се целувал за последно. 9-ти клас, втория срок. С кривогледия Добри в туалетната. Къде спираш тука, бе, ей? Аз нещо имам лошо предчувствие. Когато два различни свята се пресекат, Планът е прост. последствията са непредвидими. Кани, трябва да се придържаме към плана. Когато става въпрос за лесни пари, То не мога да се бава с нашите пари така. бягството не може да бъде изход. 80 000 да бяхме откраднали. Не сме ги откраднали. HDSP. Лов на дребни хищници. Филм за истинско приятелство. От 15 септември по кината. До скоро.